Над 16 200 лева бяха събрани на благотворителен търг в помощ на детското онкоотделение в Пловдивската болница Свети Георги. Откупени бяха повече от 30 фотографии на Велислава Каймаканова, при чийто обектив застанаха популярни лица от българската култура, изкуство и спорт. Джоко Росич, Асен Блатечки, Цветана Пиронкова, Кубрат Полев, Христо Стоичков и лицата на подприкритие четвърта власт Мариан Вълев, Кирил Ефремов, Койна Русева, Христо Шопов и Ани Пападополо са само част от родните звезди, откликнали на призива на Христо Мутафчиев да помогнат на детското онкоотделение в Пловдив. Всеки един, който е застанал пред тази камера, го е направил от чисто сърце. Радвам се, че всичките ми колеги и всички, на които съм се обадил, безапелационно просто казаха да, само кажи час и ден. Преди всичко това, че сме хора, ни обединява. Каузата е думата, а иначе силата са децата. В името на малките пациенти, снимките бързо се превръщат в истински фотошедьоври. Те вече са картини, защото са на канава, бъват се ръчно, невероятна техника. Много съм щастлива, много съм доволна, защото имам чувство, че мога да ги докосна. Имаме още. Може би ще ги оставим за следващия търг, защото някак си лавината повлече. Велислава мечтае следващата благотворителна изложба да е още през март. Средства се набират и чрез директни дарения към отделението. До момента са събрани общо над 25 000 лева.